Затова не можех да преписвам в училище. Аз Поради не мога да хвърля до да. колегата до мен път. Поради пусто късогледство. Да. И аз така. Нямаш и помощни средства, нещо, лещи, очила. Тя следващия, ама аз не Учила съм. като по-малка, ама ти нали знаеш, деца, пубертет, как ще носиш очила. Да, Подиграват. Ти харесваш, примерно, Ванчо. Аз Ванчо не харесвах те един- харесва с очила, обаче. Харесвах един Иван и бях толкова влюбена в него, направо леле, побърквах се. И като го видях наскоро сега бемка на носа огромна, какво съм му харесвала то? Но сега ли му се е появила? Не бе, той тогава си имаше бемка, ама защо така гледаше някакъв много мъж? Ма грозен един крив нос с бемка. Луда ли съм била? Ма много влюбена викаш. О, Ето в повечето случаи, това е четвърти, пети като мине малко леле. време, после се чудиш на къла си. А па имаш един Славомир, той па беше много влюбен в мен и ми отряза плитката с железен триъгълник. Може да си представиш, като се начина зад мене. Той отряза малка част. А той И крайчето така- отрязва. Да, и колкото повече те хареса, толкова по... Да. Не, като войник и слугиня. Нека те пребия по стълбите. И от това трябва да заключиш, че много И те някой хареса. като го усети, че те харесва и като му каже, бе, ти май харесваш. Тая ли, бе? Тая ли? Най-готин въпрос в лексикон. Това е Че да те божествено. блъсне нещо. Обаче след училище ти е под балкона. Как бе?